Само преди да започне лекцията, помолиха ме за едно обявление. Значи ще правим след обяда Lightning толкове. Съответно, който иска да води Lightning Talk, в голямата зала има една бяла дъска, да се запише на нея и след това ще говори. Който не знае какво Lightning Talk, да пита Википедия. И това е... И май трябва да почвате. Сам ли се представяш? Представи се сам. Аз знам само как се казваш въобще. Добре, благодаря. Здравейте. Благодаря ви, че дойдохте. Радвам се, че ви виждам. Казвам се Леон, работя за OpenCode. С Open Source се занимавам последните 2-3 години. Това ми е имейл, ако някой иска да се свържи с мен, и Twitter. В следващите 30 на минути бих желал да покажа и да разкажа какво е Tizen. Ще говорим за еволюцията на Tizen, за неговото историческо развитие. Ще говорим за какви устройства има в момента за разработчици, какви устройства се чакат и кога се чакат устройства на пазара. Ще ви покажа как можете да си направите сам таблет с open source hardware. Във втората част на презентацията ще стане дума за разработване на софтуер, като малко повече ще говорим за HTML5 и Qt for Tizen. Qt for Tizen е неофициален порт, който е community driven. И то е една от темите, в които аз имам по-големи интереси и участвам в този проект, затова си позволих да го включа в презентацията. Колко от вас са чували за Tizen? Супер! В такъв случай този слайд няма да ви е толкова интересен, защото Tizen е, както знаете, първо операционна система за мобилни устройства, второ open source. Изцяло, почти изцяло като код. Tizen е запазена марка на Linux Foundation. Има асоциация от компании, които седят зад него. Основните корпорации, които инвестират ресурси за разработването на Tizen, са Samsung и Intel. Целта на операционната система е да таргетира голямо разнообразие от устройства, като се почна от класически мобилни устройства, като смартфоните и таблетите, мине се през телевизионни камери, фотоапарати, телевизори, разбира се и компютри. Има Tizen дистрибуция за компютри, която Intel правят, но тя е по-скоро бутикова, насочена към разработчици и геймери. И това, което според мен е най-необичайно и интересно за Tizen, е, че има версия на Tizen, която е предназначена за автомобили, която се нарича IVI и идва от In-Vehicle Infotainment. Tizen е одобрена от консорциума Genivi, който е консорциум на производители на автомобили, в който участват големи марки като Volvo, BMW, Renault, Peugeot, Citroën, Jaguar също. Искам да разкажа откъде идва Tizen, защото историята е любопитна. Още от преди 10 на години има опити да бъде направена Linux операционна система за мобилни устройства. Един от първите, що годе успешни опити, беше на Nokia, заедно с тяхния модел N900, който дебютира преди около 4 години. След това Nokia и Intel решиха да обединят усилия и направиха един общ проект MeeGo, който също беше open source. Идеята на Intel беше, че тъй като те са изоставащи в бизнеса с процесори на мобилни операционни устройства, искат да имат собствена операционна система и по този начин да си увеличат и продажбите. MeeGo беше много интересен проект, за съжаление обаче претърпя крах, защото в един момент Nokia, както всички сте чували, решиха да се съюзат с Microsoft и да се сменят линията от MeeGo към Windows Phone. И вече няма Nokia. Без коментар. След като 2011 година стана ясно решението на Nokia, че се преориентират към Windows Phone, MeeGo
естествено и постепенно залезе. Samsung присъединиха заедно с Intel към друг проект, който получи името Tizen. Първата му версия беше пусната миналата година, 2012. Тук си позволих да включа и логото на операционната система Selfish OS, което е също наследник на Migo. Той се разработва от екипа в Nokia, който е работил по телефона Nokia N9 с неговите характерни слайп жестове. Тяхната фирма се казва Йова, това е малка стартъп финландска компания, която и в момента събира поръчки за телефони и се очаква към края на тази година или началото на следващата да започне и доставка на телефони. Макар и Tizen и Selfish OS да наследяват Migo, са доста различни като операционни системи. Selfish OS също е много иновативна и интересна система. Аз, често казвам, съжалявам, че няма да има презентация за нея на OpenFest. Но да се фокусираме на Tizen. Историческото развитие на Tizen продължи с това, че в края на миналата година, началото на тази, Samsung решиха да обединят BAD с Tizen, т.е. да унищожат BAD като операционна система. Вкараха съпорт на backward compatibility в Tizen, така че да могат да се портват BAD съществуващи приложения и да върват на новите Tizen устройства, които се очакват до година да излезат. Промениха логото на Tizen и от версия 2.0 Tizen е с това лого. Това е роудмапа на развитие на Tizen. Доста бързо се развива операционната система. 30 април 2012 е първата версия, която е пусната. Първите няколко версии на Tizen носиха имена на цветя. След, заедно с тази версия се появи това устройство. Доста голямо като за първо. Тази година излезе Tizen 2.0, като основното въведение при него е именно Native Development, който се слага, т.е. вече могат да се пишат програми, освен на HTML5, което е основна платформа от самото начало, но също така има вече и съпорт на C++ фреймворк, който фреймворк е доста подобен на фреймворка за BAD. Аз не съм писал приложение за BAD, разгледа го. Преди време пишех приложение за Symbian. Какво да кажа на BAD, SDK-то и това, което е в Tizen, без много особено управление на паметта, така че не съм сигурен, че е добра идея да тръгнете да пишете ново приложение с него, или поне графичен интерфейс на това приложение, но пък за сметка на това тези тулове, които съществуват за C++ Development, могат да се ползват за някои по-интересни неща, като например Qt for Tizen. Тази година, началото на лятото, излезе последователно първо Tizen 2.1, след това Tizen 2.2. Към настоящия момент Tizen 2.2 е актуалната версия. На сайта на tizen.org можете да си свалите SDK, което е за Tizen 2.2. Работи се по Tizen 3.0. Това беше обявено на една девелопърска конференция в май месец. Tizen 3.0 ще има много промени, които са и организационни, и промени като код. Организационната промяна е в това, че ще влезе Open Governance модел на управление на операционната система. Този модел на управление е много подобен на модела на Qt. Това се дължи на факта, че Тяго Масиера, който е суперзвезда в Qt обществото, работи за Intel и неговата длъжност в Intel е именно да се грижи и за развитието на екосистемата на Tizen и на неговия open source модел. Tizen е операционна система с отворен код като цяло, но трябва да кажем, че има и този недостатък. Част от нещата са под Fora лиценз, който лиценз е затворен. Това са най-вече девайс драйвери. Например, ако човек тръгне да флашва референс девайс на Tizen, след като инсталира самата операционна система, се налага от сайта на Tizen допълнително да свали драйвери за Mali, за да може да подкара OpenGL приложенията, които са под комерциален лиценз и затова се инсталират допълнително. Също аналогично е положението и с GSM модела. Новия open source governance модел на Tizen 3.0 ще бъде пирамидален, като има три нива на потребители. Това са разработчици, такива, които
одобряват пачове и хора, които поддържат пакети. Или на английски Developers, Approvals и Maintainers. Като идеята е, че ако някой събмитне пач, той трябва да получи най-малко 2 одобрения, за да може този пач да бъде разгледан от мейнтейнера на пакета и да бъде вкаран в пакета в следващия релиз на Tizen. Това е много абстрактно погледнато Tizen архитектурата. На най-ниския слой е Linux kernel с драйвери за устройствата, след това има една обвивка. Относно графичната среда, в момента Tizen 2.2 и по-старите версии ползват X-Server. Интерфейсът е написан с библиотеката GTK, като аз не съм сигурен защо Samsung и Intel са избрали тази библиотека вместо Qt. Предполагам, че това се дължи на факта, че във времето, когато стартираха за разработването на Tizen, Qt, въпреки че беше вече open source, комерциалният лиценз на Qt се държеше от Nokia, така че може би тук е дошъл конфликта на интереси. Intel са обявили, че в релиза на IVI версията, която ще излезе до година, ще имат съпорт на Wayland. Има Web Framework за изпълнение на Web приложения, най-вече на HTML приложения, HTML5 приложения и фреймворка, за който споменах и преди това, за C++, който дойде в версия Tizen 2.0. Едно от хубавите неща на Tizen е, че съпортва по много добър начин HTML5 и е една от, да не кажа, най-добрата платформа за съпорт на HTML5 приложение. Поне доскоро вадеше най-висок браузъра на Tizen, native браузъра на Tizen вадеше най-висок резултат на HTML5 тест сайта. Само че те си смениха тестовете. След като смениха тестовете, не съм сигурен какво стане. Това са устройствата. В ляво виждате Reference Device 210. Сега то е устройство, което е на базата на Samsung Galaxy S2 HD. Предполагам, забелязвате малко по-дебело е. Направено е за разработчици. GSM модулите и на двете устройства не работят, така че не може да направите обаждане с тези устройства за момента. Целта е да може да се разработва и както и платформата, така и да се правят апликейшени с тях. През тази година излезе Reference Device PQ, което е с хардуер на Samsung Galaxy S3. И двете устройства се произвеждат от Samsung. Разпространяват се безплатно от Linux Foundation или на хакатони, които се организират в различни градове, тъй като в момента протича едно състезание за създаване на приложение за Tizen. Сега, за съжаление, поради, доколкото разбрах, адвокатски причини, т.е. легални причини, България е изключена от това състезание и затова хакатон няма да има официално в България. Въпреки това може да събмитнете приложение, ако имате познат, който е гражданин на някой от богоизбраните страни. Все пак не се отчаивайте, можете да получите устройство и да кандидатствате за устройство до 8 ноември. В момента все още може да пуснете молба за устройство. Долу съм сложил адреса, доколкото разбрах, презентацията ще бъде качена някъде така че ще може да видите адреса, но дори да не запомнете този адрес, като влезете на tizen.org, следвайки менютата, ще стигнете до тази страница. По принцип са много важни тези устройства, за да има една стабилна екосистема и да може да се разработва операционна система. Без устройство, с мокъп тестове, с симулатори, не е работа. В смисъл, могат да се постигнат резултати, но друго си е да имаш устройство в ръце. Аз от няколко години съм се занимавал с мобилни приложения и съм изпитвал това. Когато става дума за разработка на платформа, това правило важи в още по-голяма сила. Ако не успеете да се здобиете с Tizen устройство от Linux Foundation, тъй като са много ограничени бройки, има възможност да си направите сам Tizen устройство. Сега това е едно мое хоби, с което се занимавам последния месец. Не е точно таблет като iPad-а, но е подобно. Това е платка, която съм купил от Olimex, пловдивската компания, която също имаше презентация на OpenFest. Тя е с Allwinner процесор.
A10S в случая, но този порт, който създавам, той може да тръгне на всяка една такава платка, която независимо дали е open source или не, въпросът е да има процесор, който е с ARM-V7. Специално аз предпочетах платки с Allwinner процесори, тъй като Allwinner е доста отворена платформа. Има проекти, които позволяват да се билдва Linux kernel и U-bootloader за тези платки, оптимизирани са. Сложил съм един дисплей, който в момента не му работи тачскрина. Това е скриншот, който виждате с Tizen 2.0 Alpha, доста стара версия на Tizen. Това е 7-инчов дисплей. Така че с този подръчен хардуер може вкъщи за една много разумна цена да си сглобите устройство, което да използвате за най-различни операционни системи, най-вече Linux и Android също може да се пусне, а също така и за Tizen. Тъй като ми е хоби, ще си позволя да говоря малко повече детайли за това как става подкарването на Tizen на това устройство. По принцип има 3 компонента, за да подкарате коя да е Linux дистрибуция, а Tizen в крайна сметка е Linux дистрибуция на платка с Allwinner процесор. Това са bootloader, Linux kernel и след това rootfs. В зависимост от това каква файлова система сложите и каква дистрибуция изберете, ще получите всъщност и различната дистрибуция. В случая аз избрах Tizen и затова успях да го пусна. Билдва се from scratch U-bootloader, Linux kernel, записват се на microSD карта, която преди това трябва да е разпределена по такъв начин, че да все пак да се бутне. Има правила, които са описани в wikито на Tizen за PandaBoard. Аз използвах тях, адаптира ги за платките на Olimex и очудващо лесно всичко тръгна. Сега, за Tizen Images тук има един неудобен момент. По принцип Tizen е open source, ползват Git за source control система. Най-новата версия, по която се работи е Tizen 3 и аз исках на моя таблет да върви Tizen 3. Влезах, следвах инструкциите и не ми се получи билда. После погледнах мейлинг листите, оказа се, че и на други хора не се получава билда в момента, но аз съм спокоен, обещаха, че в най-близко време ще си оправят чупищите си компоненти и ще може да се билдва Tizen 3.0 и се надявам, че до няколко месеца ще може и на моят домашен таблет да го подкарам. Тъй като това, което ви обясних до тук, това са лесни операции, но са трудоемки, в смисъл отнемат време. Стартирах един проект в GitHub, който е за този порт на Tizen за Allwinner устройства. Качил съм имиджа, който аз имам, който записвам на SD карта за A10S, така че ако някой има такъв хардуер и просто иска да види Tizen какво представлява като тръгне, може да го пусне, да го свали и да го пусне директно. Единственото, което ще трябва да направи е да редактира един файл UNVTHT. Това е специфично за Allwinner процесорите. Трябва да си пренасочи аутпута от LCD дисплей до HDMI. След като вече можем да приемем, че имаме устройство или сме се здобили с устройство, можем да разгледаме и създаване на приложения за Tizen. 3 са начините за създаване на приложение, 2 са стандартни, единият е не толкова стандартен. Първият вариант е HTML5. Той съществува от първата версия на Tizen. Мисля, че е напълно очаквано и обосновано да изберете HTML5. HTML е език, който е HTML заедно с JavaScript, разбира се. Това са езици, които са популярни, учат се лесно много хора, много веб девелопери ги владеят добре. Със сигурност има повече веб девелопери или хора, които са писали на HTML, отколкото хора, които са писали на C++. Така че, както и Firefox OS, както и Selfish OS и BlackBerry 10, тези операционни системи, които са с ниски пазарни дялове, и Tizen се опитва да бъде иновативен и тази иновация идва чрез HTML5. Другия начин е за C++ приложенията, които, честно казано, тук няма да коментирам кой знае колко. Аз и преди това казах, вкарани са там, за да може да има съвместимост с BADA приложение. Протече една кампания за портване на BADA приложение към Tizen и публикуването им в Tizen Store в началото и в средата на тази година.
Хубавото на C++ приложенията, които могат да се правят за Tizen е, че може и да нямат графичен интерфейс, така че той има своите функционалности, могат да се направят хибридни приложения, които да използват и HTML5 заедно с C++. Qt for Tizen е един community-driven порт, който стартира тази година. Лидери са двама поляци. В края на презентацията ще стане дума и за него малко по-стойно. Първото нещо, което трябва да направите, ако искате да направите приложение за Tizen, е да се свалите SDK-то. То е съвместимо с различни операционни системи, с няколко Linux дистрибуции, macOS и Windows. Linux дистрибуциите, които са препоръчителни, т.е. с които това нещо се тества, са Ubuntu, Fedora и OpenSUSE. Актуалната версия е Tizen 2.2. SDK има IDE, което е базирано на Eclipse. Eclipse е почти стандарт за разработване на мобилни приложения, тъй като и Android го ползва. BlackBerry имат редактор, който е базиран на Eclipse. Едно време Symbian имаха, така че хората, които се занимавали с мобилни приложения, до някъде са свикнали с Eclipse и заради популярността му предполагам, че инженерите на Intel, на Samsung и хората в Linux Foundation са избрали също да стъпят на Eclipse. В Eclipse, който се инсталира заедно с SDK-то, ще получите интегрирани всички тулове, които са специфични за Tizen. Заедно с тях ще получите емулатор и веб симулатор. Веб симулатор се ползва за веб приложенията, той е, по мое мнение, доста елементарен, но все пак върши работа за бързо преглеждане на неща. За по-обстойно тестване трябва да използвате емулатор. Основен тул, много важен компонент, това е Smart Development Bridge, SDB. Както името подсказва, хората, които са се занимавали с Android, веднага ще направят асоциацията с Android Development Bridge, ADB. Едва ли е случайно това съвпадение. Това е инструмента, с който вие свързвате и управлявате устройството и компютъра си, най-грубо казано. Има User Interface Builder, който с drag and drop може да създадете някакви юзер интерфейси. Има два тула, които са интересни и полезни, но са те са свързани с Native C++ Development. Става дума за динамичен анализатор на това какви ресурси взема приложението, докато бъде изпълнявано на телефона или на устройството, и тул за създаване на юнит тестове. Това е инструмента, за който споменах, Smart Development Bridge. Тук съм разкрил малко повече подробности около него. Той ви позволява да свържете компютъра, на който имате инсталирано SDK, заедно с Tizen устройството, с което работите. Отгоре е синтаксис, с който се изпълняват команди, работи се през конзола. Той е конзолен инструмент, интегриран и в Eclipse, с който идва с IDE-то. Командите са, като имена, дори са аналогични с тези на Android. Има команда push, която позволява прехвърляне на файл от компютъра на Tizen устройството. Обратният процес, при който се прехвърля файл от вашето Tizen устройство на компютъра, е с SDB push. Може да достъпите директно shell на устройството, пишейки SDB shell. Можете да видите логовете с delog. Аз тук съм изброил най-популярни командите, които аз смятам, че са най-популярни и които аз съм ползвал най-често. SDB Devices дава списък от закачени устройства към компютъра. Както виждате, абсолютно еквивалентно на това, което е в Android, така че хората, които са писали на Android, според мен лесно ще могат да се адаптират за девелопмент на Tizen. Включил съм един-два слайда за HTML5. Сега на мен силата не ми е в HTML5, въпреки че съм голям фен. И нямам за цел тук да разкрия някакви трикове с HTML5. Това е основния и препоръчителния начин за правене на приложение на Tizen. Има прекрасна документация, има една книга, която е Tizen for Dummies, която показва именно как се създават HTML5 приложения. Тя е свободно достъпна в интернет, може да бъде изтеглена. Само ще се спра на основните точки.
юзер интерфейс е разработен на базата на jQuery Mobile. В общи линии има, когато става дума за HTML5 Development за мобилни устройства, има две платформи, които са най-популярни. Едната е jQuery Mobile, другата е Sencha. По мое мнение jQuery Mobile е по-добра, а по мнение на хората в Tizen също. Честно казано, те май са го измислили преди мене, но аз също съм фен на jQuery Mobile. Те имат юзер интерфейс, който е базиран на jQuery Mobile, но с малко по-различна тема. Могат да се правят и всякакви стандартни други приложения, защото в крайна сметка винаги може да си вкарате JavaScript фреймворк или библиотека по ваш избор. Има един Tizen глобален обект, който е JavaScript обект, който се казва Tizen и чрез него се достъпват някои специфични апита. По принцип JavaScript апитата в Tizen са стандартни, следват стандартите на W3C, но има някои празноти, празни места в тези апита, които се допълват с апита вкарани в този глобален обект. Tizen, той действа като namespace. Конфигурационният файл, в който се описва приложението, неговите икони е config.xml. Отново аз тук бих направил една аналогия с Android, защото там се ползва един manifest XML файл. Тук е config. Разширението за пакетиране на web приложенията е WGT, за C++ приложенията е TPK. Това са web апитата, които Tizen предоставя. Tizen се опитва да следва и да използва стандартните апита. Там, където не е възможно, са добавени нови апита, които примерно са свързани с някакви по-специфични неща, за достъп до контакти. Bluetooth, NFC. Тези апита, които са тук в най-лявата колона Device API, са всъщност част от JavaScript обекта и се достъпват през JavaScript обекта Tizen. Колко от вас са фенове на HTML5? Колко са занимавали с HTML5? Не много. Според мен желанието на Tizen да ползва HTML5 е, тъй като правят аналогия между развитието на компютрите, начина по който ние използвахме компютрите преди 15-20 години, когато на всеки компютър имаше много приложения, използваха се дискове за инсталация и така нататък. Сега, като че ли при мобилните устройства има подобен момент, има application store-ове, хората си свалят през тях приложението, но примерно на моя компютър вкъщи, когато искам да използвам онлайн банкирането ми, аз не си свалям приложение от някъде, с което да влеза да достъпа моята банка, просто влизам в сайта на банката и правя каквото искам. Не знам защо, примерно, сайтовете на банките не са оптимизирани за мобилно банкиране. Банките предпочитат да правят мобилни приложения, native мобилни приложения. По този начин, примерно, в момента ползвам като личен телефон BlackBerry и се оказва, че банката, на която съм клиент, има приложение за iOS, но няма за BlackBerry. Ако имаха един свястен вебсайт или HTML5 приложение, този проблем щеше да е решен и всички щяха да имат равен достъп. Мисля, че това е една от концепциите, на която стъпва Tizen. Доказателството, че тази концепция, че има хляб в тази концепция, е, че още доста други хора са заложили на същото. Сега наближаваме края на презентацията. Няколко думи за Qt for Tizen. Аз съм лично ангажиран с него. Това е една от темите, която не е мейнстрим тема. Тя не съм сигурен доколко удачно да бъде в тема, която е обща за Tizen, но си позволих да я включа, тъй като е интересна. Целта е да може да се портне Qt 5 за Tizen, да тръгва на Tizen устройства, да има интеграция на инструментите за работа с Tizen устройства в Qt Creator, т.е. да може от Qt Creator, като напишете Qt програма, тази програма да бъде качена на телефона. И третата цел е да има Qt Quick компоненти, които са със същия look and feel като стандартните компоненти, които се използват на Tizen устройствата. Колко от вас са запознати с Qt, са ползвали Qt? Да, малко. Qt е един от най-популярните фреймворци, който позволява да се пишат приложения с графични интерфейси за различни платформи.
Основният език на Qt е C++, но има language bindings, които позволяват Qt да се ползва от Perl, от Python, от PHP дори. Последните няколко години започна разработка на QML. QML е език, който позволява по-бързо създаване на графични компоненти. Николай, миналата година имаше презентации, не се бъркам, по-миналата ли беше? Имаше презентации на това как може да се направи QML приложение. Ние относително лесно и бързо. Съществуващите вече приложения такива за мобилни платформи, а те не са малко, защото с Qt са приложения както и Migo, така и BlackBerry в момента, а откакто Qt премина в ръцете на DJI, последната версия Qt 5.2 пусната тя всъщност май е бета тестник още, но тя ще поддържа писане на приложения както за iOS, така и за Android. Така че Qt заедно с HTML5 се оформя като другия фреймворк, който позволява на разработчиците на мобилни приложения да създават приложения за много платформи. Именно за това е ценно да има порт и за Qt, порт на Qt и за Tizen. Още повече, че Qt е доста популярен и в света на embedded устройствата, а Tizen освен за смартфони и таблети се цели и в тях. Можете да намерите информация за Qt for Tizen в мейлинг листите на Tizen, както и в сайта Qt Project, qtproject.org. Използваме wikито на този сайт, за да бъдат описани туториали как да си подкарате Qt за Tizen. В момента е в Alpha 4, която позволява да се инсталира Qt Creator, трябва да се билдне. Първо се инсталира Tizen SDK-то, след това се инсталира, се сваля Qt from Source, билдва се, сваля се Qt Creator, билдва се плагин за него и след това можете да качите вашето Qt приложение на Tizen устройството. След като имате готово приложение, трябва да го качите някъде. Това място е Tizen Store. То е проблемно място за момента, имаше оплакване от него, все още не е пуснат официално като приложение за Tizen телефоните, но всеки може да се регистрира безплатно на seller tizenstore.com, регистрацията е безпроблемна. Може да пускате както платени, така и безплатни приложения, включително и от България. Интерфейса и процеса на работа на Tizen Store много прилича на Samsung Apps. Ако сте качвали приложение в Samsung Apps, сте запознати и след като го качите, избирате устройствата, за които се таргетират. Очевидно Tizen устройствата в момента няма, които да са за крайни потребители. Те ще са налични, да се надяваме, до година. Минава QA, т.е. QA преглежда вашето приложение и преценява дали то е достатъчно добро, за да бъде използвано от потребителите. И ако бъде одобрено, се пуска вече за дистрибуция в Tizen Store. Ако е платено приложение, получавате парите си или по банков път, или през PayPal акаунта. Процент има ли, който взимат от платени? Да. Мисля, че стандартната, но в момента ще излъжа, ако кажа точно какъв е. Най-вероятно е 30 към 70 или нещо подобно. Хванахте ме на подготвен. Това са полезните връзки. Полезни връзки има много, ама това са най-основните. Има няколко мейлинг листи, можете да се запишете за тях, ако искате да следите новините от Tizen екосистемата. Има няколко блогера, които пишат за Tizen. Тук не съм ги изброил, но примерно Tizen Experts е един приятен сайт, който може винаги да намерите актуална информация. Други такива са Tizen Talk. Използва се Jira за описание на бъгове. Wikито е MediaWiki, което се намира на wiki.tizen.org. Първите основни полезни връзки са сайта tizen.org, откъдето може да достигнете до всички тези. Има и source кода, който е в Git. Благодаря ви за вниманието. Ще се радвам да чуя вашите въпроси. Още повече ще се радвам, ако успея да отговоря. За най-добрите въпроси съм подготвил една тениска Qt for Tizen и няколко чаши. Чува ли се? Аз не разбрах, може ли да се пускат стендалон тези приложения
които са с HTML API. Да, това са стендалон приложения. Защото първо разбрах, че трябва да са отдалечено само. Да. Извинявай, би ли повторил? Мислех, че трябва да са отдалечено само. Смисъл като сайт да се достъпват. Не разбрах дали може... Не. HTML очевидно е стандарт, който се използва за уебсайтове, но Tizen разчита на него за създаване на приложения, които се инсталират на телефона през Tor. И този обект Tizen и тези специфични API-та за Tizen, те могат да бъдат използвани единствено и само от приложения, специално направени за тази платформа, инсталирани на тези устройства. Пакетират се, прави се един zip архив, който се пакетира като WGT файл, който се инсталира през SDB, се качва на устройството или се сваля през Application Store. Да поднесе една чаша. Споделяй. Да, не се щупил. За Slayer, за виртуални машини, за Android приложения да спускат докъде са? Имаше такива планове. В началото Tizen бяха обявили, че ще пуснат такава виртуална машина, вкарана в самата платформа, но в последствие са се отказали. Но има няколко фирми, които работят по това, така че да може да се бъдат пуснати Java виртуални машини и да се пускат Android приложения. Чашите са рекламни на Qt for Tizen. Така, здрасти. Моят въпрос е, може ли се твърди, че поддръжката на native приложенията е гордо еквивалентна на HTML5 приложението? В смисъл такъв, да не е ситуация като в Android. Чакай, че не чу. Да. Питам на какво ниво е поддръжката на native development в Tizen. Сравнено примерно с Android, където моето лично впечатление е, че native е много по-непривилегирован като достъп до API-та и функционалност. В смисъл имаш предвид Android NDK-то? Да, само като сравнение. В смисъл, ако тръгна да правя приложение за Tizen и тръгна по native начин, дали ще имам някакви сериозни спънки от към поддръжка, достъп до API и така нататък, отколкото ако тръгна по HTML5? Трудно ми е да отговоря. Неудобен въпрос. Но сега, зависи какво приложение правиш. Ако правиш приложение с графичен интерфейс и го почваш сега, не бих те посъветвал графичния му интерфейс да ползваш native development на C++, който е за Tizen. Не, че не е възможно, ще можеш да го направиш. Имаш достъп до API-тата, поне официално има достъп. Мерси. Доколкото разбирам си C++ фен, така че се надявам и на Qt да си фен. Здрасти. Значи, на какъв етап е миграцията на Tizen към Wayland и какъв е графичният стак в момента на Tizen? Tizen 2.2 е с X-Server, написани native приложенията, които се пускат, там калкулатори, notes и така нататък са с GTK написани. Не съм много сигурен кога ще излезе с Wayland. От Intel обещава, че Tizen IVI ще бъде Tizen IVI 3.0 ще бъде с Wayland и ще се появи в първата четвъртина на следващата година. Да се надяваме, че ще го спазват. В момента има ранни версии на Tizen 3.0, включително IVI. Да се надяваме, че си оправят репото, ще може да се билдва, така че и тестваме в близко бъдеще. Заповядай. Какво представляват приложенията за бада? На какво са писани? C++ е. Имат си отделно SDK с... Да, приложението. Сега много е трудно да говоря за бада, защото не съм правил приложение за бада, само веднъж съм пробвал някакъв Hello World, който го написах на C++. Беше тромало. В смисъл има двуфазови конструктори, няма try catch, вместо това има някакъв тяхен механизъм за управление на ексепшените. Нали, трябва да се научат, UI е малко по-особен, съответно ще трябва да се научат. На бада могат да се пускат, доколкото си спомням, и HTML приложение. Web приложение, ама не знам колко са добри. Бада е операционна система, която е по-популярна в Азия. Аз не съм сигурен дали съм виждал бада телефон. Имаш и в началото преди няколко години ги продавах Samsung. Надявам се, че с тази ще има по-голям успех в България. Да питам също и
Какво ти е впечатлението от Ubuntu, мобилната им операционна система? Не съм я пробвал. В смисъл, Ubuntu Touch съм виждал само на видео. Те използват, доколкото знам, Qt и отделно имат софтуерен графичен сервер. Да, и аз го чух това. Те наистина използват. Мисля, че на QML е написано голяма част от интерфейса. Аз по принцип не мога да имам мнение от нещо, което съм видял в YouTube. Защото в YouTube клипчетата на всичко винаги са хубави. Аз не съм видял лошо. В смисъл, рядко се да видиш официално YouTube клипче, което да е лошо. Или пък да видиш SDK, на което Hello World се прави трудно. Чашите свършиха, да дойдем да ти стане. Бих искал за твой коментар за Firefox OS. Също лайка, защото той все пак може да се пробва. Извинявай? За Firefox OS вашия коментар. Да. Сравнението. И Firefox OS, сравнението в Firefox OS, не искам да давам прибързани коментари, защото и с Firefox OS имам само наблюдение. Firefox OS, доколкото знам, залагат само на HTML5 development, т.е. там приложенията са единствено и само веб приложения, които са написани с HTML5. Firefox OS таргетираха по-ниски класове телефони, т.е. Firefox OS, поне доколкото бях чел, маркетинг стратегията им е да правят ефтини телефони, които да са все пак добри телефони и да са за пазари, на които хората са по-бедни. Докато при Tizen не е така, правят се всякакви устройства. Очевидно нещата, които се вкарват в коли, става дума за скъпи автомобили. Това устройство, което е Reference Device PQ, е с много, то е базирано на Samsung Galaxy S3. Tizen ползва Back бутона и Home бутона така както и Android. Аз това пропуснах да кажа по време на презентацията. Така че Tizen, според мен, инженерите, които разработват Tizen, по-скоро се стремят да направят нещо, което да е конкурентно способно на Android. Може ли без микрофон, защото се чува по-добре? Да, Здравко, тебе те чуваме. Колко е лесно ползването от Android апликации към Tizen? Разбира. Зависи каква е Android приложението. Ако е направено с PhoneGap, ще е по-лесно. Ако е написано на Java, ще трябва да се пренапише. Милиони апликации в Google маркета и просто ми беше интересно колко лесно би било native приложение да бъде портнато за Tizen. В смисъл Java приложение. Java Android приложение. Или ще трябва да бъде пренаписано за да стане веб, или ще трябва да се използва виртуалната машина, която някои трети фирми разработват за Tizen. Tizen са се отказали от тази виртуална машина, първоначалните им планове да я вкарват в операционната система, защото са решили, че user experience, използвайки виртуална машина, на която се пуска приложение написано за друга операционна система, не е много добро и потребителите няма да останат възхитени от това приложение. Затова по-скоро за момента това с виртуалната машина е бекъп план. Ако човек иска да има добър перформанс и добре да му изглежда приложението на Tizen, е добре да го пренапише на HTML5. И още един въпрос. Каква ти е преценката така за работа с модема? Апитата какви са на тия девайси, които си работил? Тия девайси, на които съм работил, не мога да правя телефонни обаждания, аз го казах в началото. Това е един от недостатъците. GSM модема е заключен, така че нямам наблюдение върху GSM модема. И чашите свършиха, Здравко. За съжаление, свърши времето за въпроси. Сега започва обедната почивка и в 2 часа ще продължим с BGRP. Да благодарим.